семейство, уважаеми отец председател на храм Свети Николай, всечестни отци, уважаеми отец Попшингеле, и тази вечер, трета поред, беше свързана с услужването на Великото повечерие и третата част от канона на Свети Андрей Критски. Аз благодаря за възможността да бъда в този храм и се надявам, че утре заедно в храма Свети Атанасий ще бъдем отново заедно за последната част от канона, а в цялостност да прозвучи в петата седмица на Великия пост. И ясно е, че нашето старание и нашия труд е винаги необходим, защото този отец, който преди малко цитирах, казва: Бог с дявола няма да се бори, ако особено на твоето поле, ако няма твоя труд и твоето старание. Следователно, за човека става въпрос. Ако ние пропускаме този момент, няма как в тая борба духовна да имаме някакъв успех. Няма невъзнаграден труд и старание. Няма. И малко, и много, и средно, но има ли го, има и плодове. Това го свидетелстваме с пълна сила. Това, че ние много пъти падаме и, както казват древните монаси, едем шамари всеки ден, това е, защото нещо не извършваме както трябва, защото трябва да се научим да ставаме, да падаме и да ставаме и да не се отчаиваме. А иначе, повярвайте ми, молбите на самоубилите се човеци в епархията за година не са по-малко от 50. Защото лично аз съм принуден, не само, аз съм убеден, че трябва, макар и чисто административно, колкото и грубо да звучи, да дам благословение да се извърши опило на тези хора. Това са смазаните, безнадежни хора, които не са чули или ако са чули, за Христос не е имало до тях човек, който да им каже, да им помогне, да ги утеши, било в тежка болест, било в страдание. Много от тях са с тежки заболявания. В пълно съзнание са сложили край на живота си. Да не говорим, че имаме един случай особено сложен, за който не съм коментирал. Нашето религиозно образование трябва да влезе във всички линии, най-вече в нашите храмове. Училището няма да влезе така, както го искаме. Това е химера да го мислим. Обаче, ако ние не направим нужното, това, което се случва в нашата съвременност, е повече от отчаиващо. Повече от трагично. Защо? Защото ние не съумяваме да стигнем до всички хора. Това аз го говоря на хората, които го знаят. Има хора, които за Христос не са чули. Нашето младо поколение в българското училище е потресаващо, много умно, много разумно в някои отношения, но далеч от църквата. Гибелно далеч от църквата. Защото 50 молби, 15 от тях са под 40 години. Какво говорим в разцвета на човешкия живот? Ние трябва да се молим за тези човеци не заради друго, защото нашата молитва може да им помогне в онази участ задгробна. Но ние трябва да направим за живите човеци. За живите, за да не се стига до това смазване на човека под силата на греха и дявола. За това говорим. Може да ставаме банални, може да ставаме някога повтарящи се, обаче това е самата истина. Без вярата, без надеждата, без тази борба, за която говорим, ние няма начин да имаме успех в общество, в държава и в човешката личност и нейното нравствено усъвършенстване. Защото ако на животните не бе дадено, на човека в пълнота е дадено именно това нравствено съвършенстване и богоподобяване и наследяване на вечното царство.
Великият покаен канон, що го чуе човек или го прочете, свидетелства точно за това. Никога никой да не губи надежда. Никога да не губи надежда никой християнин и всеки един човек. Щом Господ му е дал живот, той има своята цел, той има своето предназначение, той е талантлив в една или друга степен. Как сам той ще унищожи онова, което ни е дадено от него самия? Но ние го виждаме. И това е трагедия. Трагедия, която води и до разпад на семейството в пълна степен. Дали ще се озакони едно или друго? Ние загубихме позициите по отношение на таинството брак. Ние престъпваме всички принципи на венчание, било и не било, в храма или извън него. Недопустимо е това. Ще дойде време, когато хората в храма няма да влизат. А защо трябва да влизат? Ние трябва да тичаме по тях ли, по техните прищевки, по това човекоугодие? Ние или сме в принципа на вярата и сме длъжни да обясним на всеки един човек защо пристъпва към това таинство, или ако не, той е един акт, той ще мине, семействата след 2 години ще се разторгнат, 150 молби за развод, годишно, прощавайте, на всеки един епархийски съвет, хора венчани, живяли 1-2 години, разделили се. Ние трябва да осъзнаем тази борба, която имаме да водим. Да се обединим, да сме заедно, едни други му да се не дразним, едни други му да се не завиждаме, защото сме много малко и времето ни е поотминало. На някой от нас по-бързо, на някой от други по-бавно, но ние си отиваме полека-лека. Независимо кой кога. Църквата обаче винаги ще бъде със своята глава, със своя Спасител Господ Исус Христос. И преди нас, и след нас тя ще живее вовек и портите адови няма да я наделеят. Но нашата работа сега ще бъде залога за след 10 години, след 15 години, след 20 години, а е много тъжно, че редовете на свещениците все повече намаляват и имаме по 1, 2 или 3 кандидатски преписки на хора попреминали в годините, няма никакво значение, живяли в един начин, били в един живот, по-друг решили. Но младите ни хора, семинаристите ни, тези скъпи семинаристи, ще завърши випуска и един ще кандидатства богословие. Не е толкова страшно, разбира се, защото Бог е велик, но страшното е към самите нас, че може би ние по някакъв начин сме дали повод за това малцинство на духовенството в Светата ни църква. Бог да ни прощава волните и неволни грехове. Благодаря сърдечно на отец Василий, който пое едни ремонтни работи в този храм. Надявам се да ги завърши с успех. Искам да призова нашето духовенство. Втората преждеосвещена литургия, които са свободни от вас. Да се съберем, да си послужим, защото това е времето. Кой каквото има, кой както задължително подготвен, разбира се. Защото ако ние не се обединяваме в тези богослужби и в следващите, повярвайте ми, ще дойде по-сложно време. Ние го изпитваме с пълна сила. И аз искам на нашия скъп народ да кажа, че колкото и да сме немощни или грешни или каквито и да било, все пак ние имаме съзнанието защо сме в църквата. И тези хора, които са нашите и вашите духовници, те си имат достатъчно сложности и тежнения. На никой живота не е лек. Нека да бъдем по-снизходителни към всички, тях и нас, и ние разчитаме на вашите молитви
и на тази съборност в църквата. Днес, когато всичко свидетелства, че ще се провежда Святия Велик събор, доколко свят и доколко велик, всичко е в бушуващи действия, но от пастирско значение все пак този събор трябва да се състои, за да видим къде сме ние и за да не се допуска изказване от рода, че православната църква е болна, което е едно от заглавията на съвременните наши списания. Това да се изрече е голям грех. Но има хора за всичко. Ние да гледаме себе си в тези дни, нека да не смесваме покаянието само с изповедта, да не го отъждествяваме. Изповедта е една част от този дълъг процес. Живота ни трябва да се променя бавно и спокойно и полека, но аз искрено ви моля да го променяме всеки на своето място. Защото когато дойдат по-големи изкушения, да знаем как и да им устоим. Защото се надяваме, че Господ няма да ни даде кръст, който да не може да носи. Благодаря и нека Спасител наш.